Един лек поздрав за Салибоса, не се бърсали морския за най-добрия в Германия. Също така поздравява своите племеници. Baba ne kadar sağlamsa. И най-вече за сина си Емил Кемал. За най-големия застанеш сангата. Хайде брат Октай, бабарите, по-скъпите е Мерцедес и са Октай, патрона от Попович. Станеш сангата е боса на Германия. Всяка майка станеш сангата. Той е Любовта цигейки, не струва път.